Как да си направите крема сирене сами у дома, ще ви покажа в това видео. Първото нещо, което трябва да направите е да си купите истинско прясно мляко. Това мляко го кипвате. Когато кипне, изключвате, сваляте от котлона и използвате сокът от един лимон, който го прибавяте към млякото. След това започвате да бъркате, докато самото сирене се отдели от суроватката. И в последствие ще го пресипете през двоен тензух в един друг съд. Така, бъркате. Ето виждате как се разделя. Така трябва да стане. И ще ви остане просто жълтеникава суроватка. Малко не знам дали се вижда от телефона. Ето, снимам ви го по-отблизо, за да видите какво се случва. Като пресечено мляко става. И с черпак пресипвате към съда, който сте си определили с двоен тензух. И ето така пресипваме. Виждате каква е консистенцията и какво се отделя. И сега трябва да го отседите хубаво. Сега ето това е колко излиза от 4 литра мляко по 4-500 грама. Това е остатъка, който ми е суроватката. Включвам го още веднъж да заври и ще се опитам да изкарам евентуално още малко извара, понеже просто е доста голяма загубата, това, което ми се вижда на мен. Нали. Иначе, може и така директно бихме го дали на прасето, но ще изкарам още веднъж извара евентуално и тогава суроватката отива на прасето. Нали, смисъл, каквото е останало. Другото е извара и в случая крема сирене. Сега крема сиренето го изваждаме от тензуха, слагаме го в една купичка и започваме да го биеме с дървено чукче, като за хаванче. Не препоръчвам да се слага в блендери и миксери, просто защото няма да бъде същият вкуса. Това е по-добро, това е домашния начин да се направи. Започвате да го биете и го биете докато стане хомогенна смес. Ако желаете, можете да добавите билки, примерно лук, пресен лук, див лук, левурда, каквото там искате, още сол. Тъй като още в самото начало добавих сол, но ако искате, вкусявате си го както си искате и после си го слагате в кутийка в хладилника за консумиране и си мажете филийки сутрин или както ви е удобно и ви харесва, така го използвате. Ето го как изглежда в тензуха, като сиренце, но е по-меко доста. Тензуха го слагам в купичка или легенче, каквото там ви удобно имате и започвам с лъжица да махам каквото е останало по самия тензух, защото пак си е някаква загуба. Прибавям го тук и започвам да го разбивам. Ето крайния продукт и колко продукт излезна от 4 литра мляко. Второто варене на суроватката не се получи, не изкарах нищо. Искам да ви кажа, че този вкус няма нищо общо с купеното от магазина. Просто няма база за сравнение. Така че, за съжаление, пак трябва да го кажа. Когато купувате от магазина, ефтино или не, мислете какво купувате. Защото, повярвайте ми, тези големи компании, и особено вносните, те няма да си направят толкова труд да произведат няколко порцийки за вас, както вие бихте го направили за вашето семейство вкъщи. Така че какво може да направите? Намерете фермер някъде близо до вас. Още си спомням в София. Си купувахме, нареждахме се на млекаря всяка
сутрин май беше, или 2 пъти, 3 пъти в седмицата като дете, ходехме с шишета. И той ни наливаше мляко и това мляко си го варехме, си го правихме каквото си ни трябва. Купете си от такъв човек мляко. Давайте финансите си, парите си на такъв човек. Спонсорирайте такъв човек. Някой фермер, някой човек, който се труди, има животни. Купувайте от него. Правете сами продуктите си в къщи. Направете тези продукти в къщи сами. Ще бъдете много по-щастливи, много по-доволни, ще бъдете по-здрави. Повярвайте ми, с друго съзнание. И когато го правите с любов за вашето семейство, то не се чувства като работа. Намирате време един път в седмицата и го правите и то ще ви издържи за цяла седмица. Това е по-добрият начин. Това е начинът да спонсорираме нашето селско стопанство, нашето животновъдство и земеделие, разбира се, купувайки от фермери, които се трудят, от малките производители, а не от големите вериги. Така че като цяло не е един ден бойкот, а за винаги бойкот. Намерете друг начин на живот и ще бъдете по-щастливи, по-здрави, по-доволни. Поздравявам ви с празника днешния 3 март. Бъдете живи и здрави. Нека българите да възвърнат самосъзнанието си за това какъв народ сме, кои сме наистина, да се вдигне самочувствието на българина като такъв и да живее България, да живее нашия народ. Нека бъдем всички здрави, щастливи, обичани. Пожелавам ви всичко най-хубаво. Шефе, какво правиш, бе? Виж какво ти носа! Харесва ли ти? Да. Много хубаво. Крема си е. Да. Петло! Петля не е ял нищо. Как нищо не е ял, бе? Няма нищо. Сега ще му дадем малко.